надявам се да ни донесе. Най-вече ние трябва да свършим работа, не трябва да разчитаме на късмет. Труден съперник, доста гледахме го така вчера, отново ще го гледаме, но труден матч, наистина труден матч и надявам се ние сме победителите. Така, извлякахте ли си поуки след първия матч в Литва, сега за този? След всеки матч изличаме поуки, дори след победите има какво да видим и какво да учиме. Радващо е така, че отбора лека по лека започва да намира формата, която трябва. Истинното още така, че доста лагери не си събрах. Аз за последните 7-8 дни сигурно два пъти съм спал вкъщи. Обаче това е нашата работа, няма как. Трябва да превъзмогнем по-скоро така психическата умора. Физическата е по-лесна за понасене този дезгъстен цикъл. Или да починете малко, след като играхте по-малко срещу ЦСКА и ти, Марселини и Кафу? Ами да ти кажа честно, то отвънка напрежението е повече. Така че хищен съм починал, но радващо, че свършихме страхотна работа. Отбора показа, че има доста широк състав. Единствено от нас сега зависи да си свършим работа както трябва. Пак ще кажа, че съперникът е много силен, наистина, но аз смятам, че ние сме по-добрите. Как трябва да действа според теб отгоре, за да има успех в Израел? Ами още един път ще ги изгледаме, като отидеме там. Така тази тренировка ще реши как да играем, но ние едва ли ще изневериме на нашия стил. Ние нямаме кой знае какво друго да предложим. Знаем къде ни е силата и предполагам, че отново ще играем така, както можем. Да държим топката, да опитваме да атакуваме, да сме доминиращи отбор. Кажи, моля се, като капитан, според теб колко далече в момента Лудогорец от оптималната форма, защото знаем началото на сезона, не бяхте в оптимално състояние срещу Жалгирис, сега къде сте според теб? Със сигурност не сме в най-доброто състояние, то е нормално. По средата на път сме, даже малко по-напред може би, но има доста какво да се желае. Съперника със сигурност е на нашето положение и той не е в най-добрата си форма. Надявам се най-добрата си форма да бъде в групите на Шампионска лига. Кой отбор би сравнил Вершевалта, които сте играли последните години, както стил? Така, затрудняваш ме така, честно не се замислям. Замислям се, но не мога да сета такъв отбор. Те са като нашия стил, много подобен. Доста държи топката, доста добър отбор. Ще ги видите, наистина много качествен състав са. Не мога да опречи някакъв съперник от последните години. Благодаря.